добре дошли и на вас, родители, учители и гости. Точно преди една година тук, в тази зала, ние чествахме 65 годишния юбилей на професионална гимназия по икономика Иван Илиев. Днес сме се събрали, за да отбележим 66-та година от съществуването на нашето училище. И нека тя завърши така, както започна, само с отличия. Искрено вярвам, че това ще се случи, защото живият пример е пред нас. Нашият директор, госпожа Ася Бояджиева. Удостоена от Министерството на образованието и науката с почетното отличие Неофит Рилски за дългогодишна, цялостна, високопрофесионална дейност в системата на българското образование. Смело и упорито ще води всички нас към победи и успехи. Да посрещнем с аплодисменти директорът на професионална гимназия по икономика Благоевград, госпожа Бояджиева. Добър вечер и добре дошли на всички гости, които се чувстват свързани с професионална гимназия по икономика или са тук, за да отдадат своето уважение към 66 годишния юбилей. Не, но история на училището. Добре дошли на всички бивши и настоящи ученици, учители и родители, за които празникът на училището е и личен празник. Открихме още една година в училищния календар. Година изпълнена с много усилен труд, предизвикателства, но и много успехи. За поредна година учениците на БГИ под ръководството на своите учители успяха да завоюват много призови и заслужаващи респект и уважение места. Първи места на национални състезания, организирани от Министерството на образованието и науката. Първи призови места на състезания, организирани от икономическите университети в страната. Участие в два международни проекта. Единият практики на ученици в реална работна среда в Германия, другият проект за създаване на иновативен продукт, инструментариум за развитие на меки и твърди умения за успешна реализация на пазара на труда. Съвместно разработван със 7 училища от 7 държави. По този проект през март месец ние ще бъдем домакини, така че вероятно ще имаме също повод за голям общ празник. Нашите ученици активно участваха през изминалата година и националните проекти и програми, част от които са успех, ученически практики, управление на качеството на професионалното образование, панаир на учебно-тренировъчните фирми, спортни състезания. Но с особена гордост искам да подчертая, че нашите ученици и през тази година доказаха, че не просто имат афинитет към знанието. Те са социално отговорни и ангажирани млади хора, които през изминалата година чрез ученическия съвет организираха многобройни благотворителни акции, някои от които бяха базар за Нова година, базар за 1 март, благотворителен рецитал. Изброените щрихи от училищния живот ни карат да мислим и сме убедени, че професионална гимназия по икономика
Подготвям млади хора, които ще бъдат достойни граждани на България, които ще дадат своя принос за промяната, така че България да се превърне в една просперираща държава. Ние, вашите учители и родители, скъпи ученици, вярваме във вас. Време е празникът да започне. За вашето добро настроение се погрижиха актьорите от малък училищен театър към професионална гимназия по икономика. Те ще представят комедията на абсурда "Пътуване към Европата". Моля, изключете мобилните си телефони и нека спектакълът започне сега. Гроша и 99 пари за плазена рокла. 999 гроша и 19 пари за друга атласена рокла по модата за жената. Тяло да вземе. 2999 гроша и 9 пари за други две рокли по модата. 599 гроша за Гарибалдено сафари по модата. 888 гроша и 88 пари за миризлива вода. Бяла помада, дезодорант и Кристиан Диор. За 12 чорапи по модата. 99 гроша и 99 пари. Бряг. Общо 7086 гроша и 15 пари по модата. Грошове и се от кисията ми, от дюкяна ми. И за какво? За някакви парцали, дранкала, мазила, пусти моди. Кога ли ще ма вземат дяволите, па ще им кажа на така седи моди. Нюхнюзнюци! Ей, на! От кога чакам Злата едно кафе да донесе? Злато! Злато, ма! Злато! Ей, ма! Що щеш? Не ли ме прати за кафе? На! Кафе! От 2 часа го чакам и еспресо. Ама Коста! Няма Коста, еспресо. Ама Коста! Защо поратиш така, бе, качи? Яли сега, не ли ти донесох кафето? Донес еспресо. Дойде пресо! За едене стана време, а манджата ни не огрява. Щерка ни сега няма, все проби има. Не може така, трябва ред. Довара ко ма чуй и ти ще ма чуеш. За новата рокла отиде Анка. За новата рокла, вместо да седи вкъщи, да реди, да къщува тя по модите. Я къщата ни на курник замяза. Я! Дъщеря ни не трябва да се хъпи с къщна работа. Светът сега става друг и наша Анка трябва да е в света. Да е отъкмена, нагласена, от другите моми да сочи по-горе. Езерни ще гледаме да продадем по-скъпо. Абе ще развалиш ти с твоя си маймунския къл. 1000 пъти пишма станах, дето прахосах толкова с пари да си изучи Димитрайкито, дето станаха и мана и половина. Още по-пишма станах, дето давам на тия жени толкова с пари да се правят на маймули. Стига, ми дай някой грош за един топ кумаюн. Кумаюн ли? Ще ти дам аз за тези кумаюн. Марш тука!
Чупен, мамо, стара! Каква стана тя? На къде бях тръгнал? Къде стигнах? Ден се не видят и трудищата, и пътищата. Толкова с години ги строят и все тая. Минеш и Белград, на Ориента ти замирисва. За Европа ми били тръгнали. Магистрали почнали да ми строят. Ма я виж тая новата. Как и беше името? Как и беше? Магистрала Струма. И нея годинки строят. Толкова с много пари си потрошиха, а още краят ти се не вижда. Бъскали с маскарите! Кабриолето ми се щупи всяко. Насред път. Сам се личи. Ама, що свят съм изтръщнал? Остани да не. Цариград. Ами, Влашко! Туй, Георгиево, Турове горе. Тош, питаш, Брила, Букуреш, Галац. Ама не е бил байка ангел-европеец, що? Така какъв ли не ме изкараха, бе? Преди демокрацията бях буржуаз на истънка. После път учиха децата, че съм амбивалентен герой. Ама днес, кой ти чете книжки? Ей! Мало! Жицкоте! Тук е Байби радио! Едно време на сърцето ми беше оживяла пустата солунска митница. Да я изстоя пари 2-3 годинки да ударя каймака. Калифорния, пътните на заводи. Ама, само я сънувах. Кой направих после тук в Българията? Търговите се въртят, предприятия се приватизират, парици понатрупах. Ама аз, що избори съм участвал? Ба, я на мен ми си искаше, я депутат да стана я кмет. Иди в тази работа, Кипир! Политиката българска е мръсна работа! Ти ще се маскарира, знаеш? После път си купих вестник, че един марафет един вестник да си става. Пътури си пердето на очите. Пътувай на лево, на десно. Нали работата е да помаскарим на нас на нас. Затова не се иска кой знае колко философия. Дай си кеп! Сега разправя. Европата реши да при нас. Ние реши ходим при нея. Не знам. Трябва съм и съм кипяли за Европата. Европата не е стала да първата. Нищо! И мустака ми пъдна! Прял съм и съм кипял из Европата! Европата не е станала като да класика! Нищо! Иричек, ей тъй! Сяпа ли съм слушали като си ме разправил? Мен англичани, американци, ихтибар са ми правили президент! А те сега ще научат на внаски и на цивилизация. Аван, бе, мамо, стара!
Цивилизацията е слънцето на нашия век. Слънце, което грее на цяла Европа. Те, европейците, не похващат нищичко. Слугините вършат всичкото. Свай ръцете, за да сяват смели и меки, носят ръкавички, а с нагате, за да ще е деликатно, стягате с корсетото, нали? Лъй ме сяха. Оширани, колко добре във вашата моя. Нали? Подава моде. Браво, силна ми. У нас демуазелите имат 15-20 постана и все по модата европейска. Разумява се! Една европейка трябва най-малко за месец да има по една фустане от шивача. Мама, трябва да си направя по-нагородния по французски журнал, нали? Стига да кажем на баща ти, па той ще ти купи. Ще й купи зе. Прост челак е баща ти. Димитраки. Той нищо не разбира от цивилизацията. Горко му дошло, като се е нарел мъж, племомински баща. Трябва да харчи. Ами че как? Ние и една мома имаме. Трябва да й правим по модата дрехи. Тя каквато си е хубавичка, модите й много пязат. Като Занакичи, сякаш не е българ, съща европейка. И тая, да не е тъй, доктора, ще ли я залюби? Нали ми каза той мене? Тебе, Анка, ти мяза на съща французойка, като за нея момък няма в града ви. И няма я нашите момци простаци. Нищо не отбират от цивилизацията. Ни бъгил, тя наша Анка не е родена, за да падне в ръцете на един прост българин. Натурата я е дарила. Бога ми, с таква си шармантна хубава. С такви си физически апарати. С такви си персонални грации. Дето могат да бъдат само за сентименталното сърце на един европеец и да живеят в пасмата на цивилизацията с персона. Как желая да бъда в Европа, да дефинирам по европейските дружества. Зная аз. Мадемуазел, и това е възможно. Стига да го желаеш от сърце. Лусио, пората ли? Да има кое и сегинка тръгвам. Ма шерне, бъди сигурна как скоро ще видиш Европата. Стига да се оставиш на моето диспозиция. Боже, наистина ми е чест. Ще имаш, машер, ще я имаш. Стига да ме слушаш. Da precedentes napisał pisztasni Dingolanzone zate masze amen Da precedentes napisał pisztasni Dingolanzone zate masze Ма както и бе? Ние сме за Европата. За цивилизацията сме тръгнали. А на тъмно, бащите ни като са били дебели и прости българи. Появи да останем като тях. Простаци. Ja se погледнима! Напудрила се и се натрусила и си мислиш, че си мандама, а? Какво щеш, приказвай, бе? Не може да спреш сегашното, бе. Модите си вървят и светът се обръща на цивилизацията. Това е Европата. Лайф, братче, лайф, кръщен си. О, Луис! Да, цивилизационно. Фанали сте вече в пътя, Лусио. Фанали с такъв тичър, като моя милост, връщане назад, йок. Само да дойде автомобиля и адиус, българите. Бончорго е.
бабо Гицке, не е дошъл още. Добре съм, да питам, дойде ли автомобиля, да ни ме спусни. Няма го, бабо, няма го. Рано е още. Добре съм, не ми трябва доктор. Иде ли автомобиля, бре? Няма го ти казвам. Ти що ми крещиш, бе? Да не съм глуха. Баба Гицка е баба на жена ми. Нещо като бабата на шефката. Баба Мицка. Баба Гицка за нещо повече от роднини. Най-добри приятелки в техния град. За тяхното приятелство още се приказва. А в България отдавна така се управлява. Да си имаш шеф, роднина. За това съм довял, той е изпопял бабушкерни. Той бабище, държи една нишка от съдбините на България. На едно министерство. Моето министерство. Хубаво е да си министър. Дявол да го вземе. Власт, чест, слава. Министър Големанов. Най-високото стъпало. На върха. По-нагоре нищо! А и големството ни е в кръвта, а и името такова. Кой не знае Големановци? Дядо ми, баща ми, аз, все на първо място. Защо не са живите сега? Да видят най-малкия Големанчо, министър. Страшно съм доволен от себе си. Кой беше? Големанов бабо, Йовчо. Ако е рекла шефката, иди. Него автомобиля не ми се стои на едно място! Ще дойде! Дойде. Години стана той бабище и е съвсем здраво, че е глуха, не й пречи да бърбори и да си муши носа навред. Наяде се, наспи се и тръгва. Ама трябва да я търпя. Министерство е това, не е шега работа. Само да ме назначат, пък да видим тогава. Салтанати, приеми, положение, командировки по Европа. Его и то! Европата! Всичко е килетир, мамо стара! Няма да оставя тия бедняци да ми управляват. Аз толкова пари дадох, толкова пари потроших по тия избори. Додето богатите не се намесят в управлението, тази държава няма да я биде. Помни ми думата. Така е по Европата, така е по света. Така трябва да бъде и у нас. Йовчо! Йовчо! Иде ли автомобиля, бре? Ще дойде на бабо Гицка! Ще дойде! Трябва да се наведе ред. Кой си ти, че реч ще въвеждаш? Качил си се в автомобиля,
седнал си на топло и си клатиш краката като някой големет. Имайте уважение, господине. Пред вас стои истински министър. Ох, Саваринката! Още ли министър? Какъв министър си ти, бе? Как какъв? Министър на образованието и науката. Министър на дето нещо го няма. Няма! Аз съм министъра тук. Точка. Камадин Малогицке. Спокойно, господин. Тук май всеки е тръгнал на някъде. Всеки иска да се качи. Нека обсъдим възникналия проблем. Така като гледам, май най-добре ще да изслушам всеки. Мотиви, аргументи. Аргументи! А страшни диванета са тук учените, бе! Как ги взимат такива на служба, не знам. Не ме прекъсвайте, господин. Нека се изслушваме. Предлагам да си направим една седенка. Ще обсъдим положението и ще стигнем до консенсус. Кой е за натам, кой е за натам? Консенсус! Дръм! Че то българският консенсус се състои от 8 милиона против. Тук консенсус няма. Изчезнал е тъй, както изчезват нещата в Бермудския триъгълник. Целият свят крачи към прогреса и цивилизацията. И тя, цивилизацията, достигна вече своя връх. Само вие сте останали в темнота. Ей! И румънците ви надминаха вече! Се чакате последния влак, за да догоните после Михаля! Майде, машеране, да тръгваме, за да не изпуснем автомобиля. Ама дойде ли вече времето? За Европа да ли тръгваме? На тази не ме пуска тази! Сестро, не съка грима! Слушай музито, той си знае работата! И ти път да напуснем тази бъркана държава! Тъй, маманте, дръж мушуто, а връбеят се той. Не е като нашите спутани български ергени. Той ще те направи цивилизована мандама. Нам дявол съм аз, ако не мога едни български простаци да излъжа, да не ми е името Маргаридис. Турил съм ръка на Анкиното сърце. Вижда се, има слабост тя към мене. Пътят за мен е открит. Майката будала, брата фармасон, бащата и той ще клекне. Сестрата съм му да докопам и адил с Българике. Бонджорно Европа! Ма моля ви се, помолете, ви трябва таковото разрешение. Цивилизацията изисква едно младо момиче да е еманципирано във всяко едно отношение, да е отворено си реч. О, за Европа съм готова на всичко. Там е живота, нали мама? Антонета, Соларета, Лайка. Моншеране, ще те отведа с рая, щеш в шармантния Париж, щеш в лъскавия Лондон, а що не е в игривата Виена, да повълцуваме край тихия син Дунав.
Изпечен европеец. Европеец, казвате. А доказателство? Диплома имате ли? Акредитиран ли е? А матура държахте ли? Тя е задължителна. Образователното ви ниво отговаря ли на европейските стандарти? Отговаря! И Димитракито! И то отговаря! И то също европейче! Изучи се в Европата. Школото идам. Па като си доде оттам, един такъв алигантен, един такъв изискан, един такъв облечен, зализан. Пък какви с думи знае, пък какви с маниери владее, пък какви с дансове владее. Откакто се доде от Европата, мира няма. Все в Европата сънува. Там ми е мястото, в Европата. Там и само там. Я в някое посолство, я в някое търговско представителство. А защо не и депутати в Европейския парламент? Както е казал народът, роди ме мамо с късмет, па ме хвърли на Европата в сърцето. И тогава цяла ми муравет, Димитрак и душе стане най-малко европейски кмет. А сетне стар локът и царица Парица ще режат парчета от европейската пица. Ах, маман, аз вече реших, оставям всичко българско и не чак толкова родно, че европейското поле е доста плодородно. Ти за мене не плачи и не тъжи, ами като чуеш как оправям европейските фондове, как повишавам възвръщаемостта на инвестициите, как коригирам висящите плащания, как отцветявам сивата икономика 50 нюанса синьо. Как регулирам свръхданъчното бреме, как издавам сертификати за ограничения, как стимулирам пълзящата професия, как парафирам договори за нарастване на персоналните ми доходи. А тогава с маман, с танцове чудесни и с европейски песни, парти ще направим, та на този народ прост път към цивилизацията да направим. Ама къде ме помогни? Татю, прости ме! Богате, ама си къта Наполеони, да? Не си развършат кисията по изборите и сега си да му ще видим работа през крив макарон. А как ми те отраки? Поклади да правя, ръце да целувам. А що не? И европейски? Тупт! Ей, по-здравно! Не ме европейски! Изнася деликатност и самантност, ако бях свекна и на Бъркаш, мамзем. Да, да седна, ето нас. Давайте, се возите година, да прави кои с Queen Mary 1, Queen Mary 2, Queen Mary.
Гледай мен. Аз може само Пегито да съм завършила. Ама Софията ми е краката. Провинциалистка съм била. Ама като се поразсъблях тук, като показват класа на някой друг конкурс за миска. И еймена по лъскавите нашински списания. Пък и на острова на изкушенията прелести. Побършкат малко и еймена медийна звезда съм. Проста блондинка съм била. Хубава бивка без съдържание съм била. И какво е това? Руско гладно няма! Тайлин. Скоро и по модните подиуми ще разкърша снега. Ще завъртя добре и аз Милано, и аз Париж. А защо не и в Америка? С тебе като те гледам с твоите има ли ги да тъкат от мъжете? От мен да знаеш, женската красота днес мангизи струва. Даваш си имейла, ако му е пълен портфейла. Абе, кой ще ме научи да тя му ръбеца? Кой ще ме научи? И за кого аз хвърлих толкова усилия? Да свиквам комисии, да събирам екипи от експерти, да разработвам концепции, да откривам приоритети, да се трудя за европейското образование. И накрая какво? Кой разбра европейските ми мечти? Никой! Я си гледай работата, бе! Тия ми! Всички учени са бунари. Не ме прекъсвайте. Нека да се изслушвам. Опасявам се, че с вашето поведение вие недвусмислено и категорично доказвате, че вашето образование е грешно. Анализирайте и конкретизирайте симптомите на вашето парадоксално мислене на базата на това, което знаете и което не знаете, и на всичко, което ще чуете от мен. Ще стигнем до извода, че вие
нищо не знаем. Тръгнали към Европа. Така ли се ходи в Европа? Рейтингът ви е изключително слаб. За кариерно развитие и дума не може да става. Нямате ресурс. Нямате. Толкова министри се напъваха, нищо не направиха. Добре, че съм аз. Да я направя тази образователна реформа от раз. Той ще ми отваря на мене очите. Големанов си знае работата. От всичко отбира. И от ресурси, и от рейтинг, а най-вече от кариера. Дай ми ти на мене министерство. Пак гледай тогас. На мен целокупни народ ми има доверие. Доверие да оправя системата. Че то днешната система ли е? Днешните ученици ли са? В час не влизат, от кафето не излизат. Домашни не пишат, от цели нощи скитат. Сутрин на училище, бамбуряса лида. Здрава ръка трябва тука, ръката на министър Големанов. Казах, да вървим, бабо Гицке. Вие сте грешка на природата. С вас диалог не може да се води. Ще разварям седенката. Къде съм аз? Къде сте вие? Що се пали толкова бе? Остави го, нека се пали, да тръгваме. Стоп! Билетите си дайте! Багаж нямам да закачвам! Билетите си дайте! Гратис не може! Кой си ти, че билети ще ми търсиш? Ти знаеш ли кой съм аз, Знаеш ли на къде съм тръгнала? Към министерството. Разбрали? А кой министър плаща? Тях народът ги издържа. И Господа си седне тая! Билетите си дайте и толкова! На мен да не ми е лесно! Истинен година да ми страшнят, от слънце не се страх строят. Пионери, славен ни чака трудов. Едно време, преди новата ера, знаете ли какво бях аз? Герой на социалистическия труд. Негово величество, работническата класа. Строят социалистическа България. Те ни лъжеха, че плащат. Ние ги лъжехме, че работим. С всички сили. 5, 4. Въртя ги брека от сутрин до вечер. Въртя. Бог! Нищо! Добре, че го имаше, всеки е всеки. Какво можах да крадна? Знак. Кое е протоцикъл от полето? Кое е напца за оранжерийката? Абе, остави се. На партията вярност. На народа чиста вода. Ама дойде демокрацията. Фанах се пак за геврейка. Мъка. Па си викам, ще правя курсове по Кремиковци. И още на 734-та дупка. По това кълдаро место мантинерено надупчено като швейцар с посиране шосе. Ми спадна ауспуха. Мамка му и прасенко. Рейса струшен, па и вече никой не ще да пътува до това пусти резерват на социалистическия труд. Вече никой не пита колко струва билета до Кремиковци, а всеки пита колко струва билета до Европата. Мислих, па си викам, ще изкарам една транзитна виза и айде по Германията. Щото аз може би съм беден, не съм ден. Фанати на работа в едно било гробище. Работата грешка. Млади се дичам по-мърни. Млади час 15 евро. Млади 2 30 евро. А аз млади по 12. И при
Чели. Викат ми там, бил съм тъмен балкански бед. Живял съм в някаква държава, дето, ама никой не знае къде се намира. Името изучал като марка Олюм или като шебна машина. Абе, столицата е била Букурещ или Истанбул. Абе, за всеки случай там некъде около Каспийско море, Гента. Ама какво ми пука мене, че пустите германци не знаят да е България? Аз, нали? Чели, па си викам, ще си купя един рейс. Ама голям, да се пука помчето от запис. Купих го де, яго. И сега правя курсове към Европата. Пълнен тръгвам, празен се връщам. А тия какво? Без билетите тръгнали. Не може, казвам, не може. Платил, качил, пито, платено. Капитализъм е това. Скачах срещу бодливата тълна несвободата, скачах в името на надеждата, скачах по убеждение и по зададен сигнал. Скачах с бедните вече не могат да скачат. Гледам те и си мисля, ти не се ли заседя много? Отлежи диски коноп. Баба ми вари фалшива водка. Евала, машала, баце! Леда ми записва фиктивно работници за Германия. Единият Чичо изнася деца през граница. Втория крален убитък. А пък третия прави фалшиви пари. И левиниците правят компютърни вируси. Ако не беха те, нямаше да разбием защитната система на ПГИ-то! А племеничките ще филират по Дунав мост. Виня ви братовчет. Сега! Втория изнасилва малолетник. А пък третия конфискува чуждо имущество по международния път. Истанбул-София. Истанбул? Да. А там ми дава обогатен уран. А майка ми има пункт за разпределяне на хероин. И ако това не е кариерно развитие, браточки! Пъквам тури! От никой не ме е страх! Айде, бе, отпеши марулата! Не ме е страх и отпеши марулата! Още ме гледа на криво за леко музей! Между градския маршрут Рилци, Благоевград! Не ме е страх и отпади от корията! И той ме гледа на криво за леко музей! Двата подсетни гаража! Центъра на града! Брене, не се ли е страх от драги ушите? Не ме е страх и от драги ушите! И не го гоя! Защото общината даде правото на моята фирма да извозва боклуците от кварталите старост, младост и при да се весело. Те ли е страх от голозурлата? Не ме е страх и от голозурлата! И той ме гледа на криво за лето музей, дискотеките, църквала и патриал. Сега ще кажа, че те е страх от
Ваня парцала. Не ме страшно с Ваня парцала. В момента се кърчи от яд, разбираш ли? Защото заради моята фирма, така се каже, верига ресторанти, за всяко шкембе чорба. Грене, ми отваря москвича, Не бе. ме страшно отваря москвич. Напоследък много и западна бизнеса с магистралките. Откакто отворих за моите съграждани спъцък. Не е копа. Няма да се плаши. Патките сега ще след. Днешно време не е важно да си кот. Котина да си важно. Горе главата, горе да е празна. Добрите момчета отиват в рая. Още, където си поискат. Затова, аре са види парста и набегаме по Европата. Ръце, после малко фръц, а накрая оф, за Европа съм готов. Малко ръце, после малко фръц, а накрая оф, за Европа съм готов. А Европата голяма, ще кабри от двама, челтрим до челотек, всеки ще върти ключе. И Европа ще се труса, ще и промени вкуса, ще излъчва всеки ден и телевизия за мен. Аз стига с тая Европа, бе. Тук е Балканският полуостров. Нали така? Ага! Ние от Европата, те викат, че сме били барутен погреб. Ще ли сме да... Я стигама! Момичето, ние гърмим само по кръчмите. 100 патрона и готово! Чето, нашата кръв е по-гореща от тяхната. Те ще ни учат как да живеем, как да правим демокрация. Що не си гледат работата? На нас, като ни се приработи, гледаме да си легнем, че да ни мине. Най-обичаме да щракаме с пръсти. Хайде, народе, ръцете горе! За патрона ще ти
ученици. Какво сте надяпвали? Колко пъти трябва да повтарям? Това е училище и подобни своеволия нямат място тук. Уроците се научили. Домашните не написали. Театър ще ви прави. Кой написа сценария? Кой ви режисира? Кой ви позволява да слушате такава музика? Кой? Марш тук! Спрайте! Къде тръгне? Вие на какво учите младото поколение? Та то ви гледа. Какво ви гледа? Уши. Срам. Йовчо! Тая госпожа и то са били толкова. Нито препродава, преподава учителства, учи младото поколение, за това се ядосва толкова. Вай, тя ще умре от глад, бе! Извинете, господи. Коя сте вие? Господин министър. Нима не ми личи? Аз съм учителка, съвременна българска педагожка. Изчезваш ти! Аз работя за бъдещото младо поколение, надеждата на България. О! Ти ето го виновникът за всичко. Ти и само ти. Ти си виновник. За неграмотните ученици. За ужасите, които стават с тях. За наркотиците, за цигарите, за алкохола, за проституцията. Няма много. Виновни си. За семейните драми. За онези с приятелите. За ТВ рекламите. За реалити шоутата, които ни проиват мозъците. Няма много. Ти си виновна. За предрешения футболен шампионат. За бюджетния дефицит. За безпределната суета на народните ни представители. Млад, ти си виновна. За Либия, за Кербала, за катастрофата, за гладуващите сомалийска, за глобалното затопляне, за кулите близнаци, за обществено здраве, за взрива в училището в Сунгурларен, за атентата в Париж, и за газа. Тя е виновна за всичко, което става по света и у нас. Това е нелепо. Аз имам права. Ти нямаш право да говориш за права. Защо си имаш право задължения? Ти нямаш право дори да си мечтаеш за заплатата на най-ниско платения полицай. Защото това е неморално, безнравствено и користно. Шът! И освен това, как не да е срам, позволяваш да даваш частни уроци. Ау! Какъв срам! Какъв позор! Ти бъркаш джоба на родителите. Не плащаш данъци. Ощетяваш нашата държава. И на всичкото отгоре, как не те е срам? Искаш и премии. Да за 24 май, да за 15 септември, си за Коледа. Стига, не, край, точка. Ти си виновна за всичко. Как не те е срам? Вън, уволнение. Ей, сега ще подпиша заповедта за съкращение. Аз съм виновна за калповата ни образователна система. Аз съм виновна за двойките. Аз съм
виновна за пълните с отсъствия дневници. Аз съм виновна, че съм толерантна. Аз съм виновна, че не съм толерантна. Аз съм виновна за немислещите. Аз съм виновна за инакомислещите. Аз съм виновна за всичко. Какъв абсурд! И това го слушат мои ученици. Къде са те? Часът вече трябва да започва. Това е най-важният час. Часът по българска история. Защо мълчите? Нали днес ще градим тази наша история? Новата, светлата, европейската история на свободна, демократична България. Какво правите? Не ви виждам. Защо мълчите? Нали сме в час, за да поговорим за нашата България? Пак ли аз ставам? Да не съм ви тъй на разтъпачка? Давай, да се научиш. Аз си мога. Не, ти. Каро,
Купа. Пика. Ти ще говориш ли, мам? Здравейте, студенти! Как ли карти? Стига, бе! Господи, трудно да заработи толкова Кифо. Научили ли си уроците, Това е само за това не приема. Дай да препишем някоя домашна, че пак ще имам забележка в дневника. А и тия даскали, що не си гледат живота, а само с нас се разправят. Учи. Контролно днес, контролно утре. Аманде. Аз съм дошла тук да си направя гъдела, да се видя с приятелчетата, едно каренце на карти, да спрете ми чао. А класната и тя, идвали сме само за социални контакти. За какво да идвам, бе? За нейните сини учили да ги бичат тук се Ти ги тръпкаш! Аля, разкарай се, ма! Баба ми се ми повтаря, ти, за да не работиш, когато пораснеш. Ама та максима вече не важи. Натали! От цяла нощ уча като откачена. Преводи правя. По-английски, френски, немски, испански, руски, китайски. Що курси има. Аз съм там. Това дето дяди по физика, химия, математика, биология. Все участва. А що не знаеш кога птиченцето ще ти касне на рамото? Един път да си взема типунката от ПГИ-то, а горе-долу 6! Тук ме гледайте! Тръгвам за Германия, за Франция, за Испания! А що не и за Америка? Още си взема еднопосочен глед! Аз капа на държава искам да забравям! Ма щяло да ми бъде мъчно за приятелите! Нямам ги! За родителите! Да мрат тука! Имало и носталгия! Няма за мен такова чувство! Светът ще е в краката ми! Рей, да ти имам амбицийката! Ти и името ще си забравиш, ма. Що ми това име, бе? Българско било! И него нищо! Плюй аз на него! Ай, стига сте закачали момичето, бе. Интереса, плати феса. Ванче, яйла седни до мен да ми подскажеш нещо. Как се наложи? Аз съм много вънова в живота ми. Не искам да се мерна от даскалото, а тия даскали да ми развърнат кефа. Аз цялко час извинителни бележки имах. Ама нали съм проста, дойдох и сега какво да взема да ме изпитат. Не е честно. Споко бе, парни. Все ще измислим нещо. Уроци дълги. А една като зина една уста, нема време дневника да отвори. Защо ми е на мене тая история? Какво ми дреме на мене, какво е било преди новата ера? Аз не помня вчера какво съм ял, кое заведение съм си пил пиенето, а тя история. Аз съм тук и сега. Сега искам да живея. Дай Косма, Патко!
живот. Няма нищо не учи, а само наказва за незнанието на уроци. Когато човек чете нашата история, едно се убеждава. Жизнен, жилък и сложен народ сме ние. Но народ, който винаги е вървял към идеалите си по най-трудните, най-обиколните и мъчителни пътища. Ще ми обяснят на мене българската история с нашата география. Кой идиот се засева на Балканите, бе? Народът е казал, на кръстопът дори не се пикае, а ние държава прави. Вика, не стига, че живеем на полуостров, ами сме и полуинтелигентни. Така си, като преди повече от 1300 години преплувахме с Дунав, а не Рейн. Сега вместо Volkswagen имаме Volkswagen. Как да стане? Няма как да стане. За нас е едно банално съчетание. Нещо като Good Morning на мешкирите и урока на фестивалите. Българската история има не просто дати. Това са светли страници от нашето минало, с което можем да се гордеем, че и ние сме дали нещо на света. Свещените писмена на братята Кирил и Методий тук дават своите благодатни плодове. Ще ми обясняват на мене българската история с нашата география. Кой идиот се засела на Балканите, бе? Народът е казал на кръстопът, дори не се пикае. Вярно е, че щяхме да учим на 24 май, но пък сега цял свят щеше да ни разбира. Оп, Косче! Нашите български царе са управлявали мъдро и дълновидно. С огън и меч, слово и кръст са изграждали България столетия наред. Да си спомним за Борис Кръстителя, за Симеон Велики, за Калоян Ромео Убиец, за Иван Асен II. Ами Ивайло Свинаря, разкарай го този учебник. Той не трябваше да става чак. С това е много лош пример. От една страна, силно западна свиневъдството, а от друга управлението. И ето, и до ден днесен нещата не могат да се оправят. Българският непокорен и свободолюбив народ доказа, че не загива българското племе. Тежки бяха вековните робства. Византийско, османско. Буден е бил българския дух в годините на турската робия. Робство. За всичко е виновно робството. И поробителът. Не случихме на поробител. И Норвегия е била под робство, горе-долу колкото нас, ама висши поробителя. Дания и Швеция. Да ти е сладко да пъшкаш по такова робство. Народите, като излизат от робство, английски знаят. А ние какво? Не само, че народът ни английски не знае, ами и народните ни представители български не знаят. Свещена и българската кръст, напоена в кръвта на най-достойните народни синове, жертвали живота си за свободата. Левски, Раковски, Каравелов, Ботев, героите от Априлската епопея, опълченците на Шипка. Ботев допуска голяма грешка. Не трябваше да слиза на Козлодуй, а в Виена. Пустите клисурци, дето се правяха на московци, сега са тексасци. Навсякъде по света считат лудите за свестни, но болни хора. А у нас свестните считат за луди още от времето на Бога. Това свобода и смърт. Легнато върху зелените текучки планина, за нас е едно банално самосъчетание. Нещо като Good Morning върху пешкирите и Welcome върху фестивалите. След това изслушахме и можехме да почакаме още 3-4 века за някой друг. Нищо нямаше да ни стане. Пика, пика и пак пика. Българската участ е да се родиш в България при толкова много други държави. Тук винаги миналото ще е черно, настоящето историческо,
а бъдещето светло. Тук възраждането започна преди цяла Европа, но ще завърши след Африка. Тук винаги ще има широка славянска душа и ясна перспектива. Тук винаги теорията за нашия народ ще е оптимистична, а практиката песимистична. Толкова ни правиха на маймуни, че започнахме да вярваме в теорията на Дарвин. Винаги тук българската мечта ще е шведска маса с столове. Винаги тук министрите ще бъдат без портфел. Тук винаги ще изнасяме мозъци, а ще внасяме месо. По пътя за Европа сме стигнали само до 4-ти километър. Не разбирам. Защо упорстваме повече? Нека да направим график, кой за къде ще заминава. Безмислено е да се струпваме на едно място. Чакайте ме, бе! Позволете ми да ви представя нашите актьори. В ролята на мутрата и байганю Владимир Димитров.